уважаеми зрители, неотдавна цяла група хора от Добрич ми се обадиха по телефона с горещата молба, могат ли да дойдат тук, за да се жалват, защото години наред се борят за земите си в Добруджа, които не могат да си ги върнат. И в един прекрасен ден те дойдоха, цяла група, 7 човека са от 7 и 8 човека бяха от Добрич и Добричко, 8 човек беше от Ямбол. Доколкото разбирам, в цяла България има хора с тяхната съдба, които имат наследствени земи, но поради ред законови недоразумения не могат да си ги върнат. Сега вижте само част от техните тъжни думи по относно съдбите на техните имоти, цяло всичко това, което казаха, гледайте на нашия сайт. Здравейте, аз се казвам Красимир Савов, председател съм на сдружение Да си върнем заграбената земя, което е регистрирано през 2015 година в град Добрич. Аз лично съм започнал да водя борба с институциите в България, за да може да бъде променена една несправедливост, която беше въведена 2007 година. 2007 година беше прекратена възможността физически лица да могат да си възстановяват с пускане на искови молби собствеността, която е била оставена от техните наследодатели. Събрахме подписка от над 1200 човека, между другото не само от град Добрич, а от 7 области в България бяхме подкрепени в нашето искане. Вкарахме това предложение в парламента октомври месец 2015 година, след което така имахме доста обещания, че проблема ще влезе за разглеждане в комисията по земеделие. Тогавашният член и небезизвестен господин Мартинов от Добрич, който беше член на земеделската комисия, така много витиевати обещания ни беше дал, че за Живко Мартинов. За Живко Мартинов стана въпрос, че ще бъде разрешен проблема. По него време и небезизвестната госпожа Бачварова, която също има свален имунитет в сегашната Светла Бачварова. Светла Бачварова, да. Също така даде големи обещания, че ще бъде разрешен проблема, обаче уви. Значи, колкото вие сте чули за разрешаване на този проблем, толкова и ни. Вие лично за какво? Какви аз претендирам за 100 декара, които са собственост били на моята баба, която е влязла с тях 56-та година в ТКЗС. Моя дядо, моята прабаба и моя чичо са имали общо над 350 декара земя, която ни е възстановена. Значи, ние намерихме документи 2008. Моята борба започна по-рано от Краси. Още от 2008, тогава омбудсман беше Константин Пенчев, бяха дори правителства. За всички правителства съм кореспондирал с Министерството на земеделието, с Народно събрание, с президентство и навсякъде отказ. Значи закона беше публикуван в Държавен вестник брой 13, мисля, че беше от 14 февруари 2007 и вътре имаше параграф 22. Не случайно го наричам параграф 20, но днес така го пише вътре. Колкото с което се даваше 3 месеца гратисен период, т.е. до 14 май 2007, който възстановил се това край. В тези големи далавери са намесени както нашия местен архив, така съда, също така и централния архив. Още 1994 година в Министерството на земеделието бяха унищожени всички документи. Първо Министерство на земеделието. Няма документи за оземление 41-та, за оземление 43-та, за оземление 46-та. Няма Крайовска спогодба. Тук документите за Крайовската спогодба в Централния архив масово са унищожени. Масово са унищожени. Баба ме притежава 107,750 ара земя. Водихме дела. На делото свидетелите казват да, жената има такава земя. Дават посоката къде е, с кое граничи и оттам насетне вече нещата се объркват. Моя баща е оземлен през 1948 година с 25 декара земя. Това е решение на Министерския съвет. Хората, които са малоимотни, да имат до 40 декара земя. Намерих документи си в Стара Загора, защото тогава Ямбол е бил
Старозагорски окръг. И болих дела. Тези 25 декара не можа да ги възстановя. Протокола, който имам, е, хората в селото са отземлили 33 човека. Всичките 30 човека съда им дали земята. Останахме 3 човека по едни и същи показатели, които не сме одобрени. Имах ненамерени документи, които родителите им са притежавали като гора и земя. Едва сега успях да намеря документи в държавния архив, но за момента това нищо не мога да направя, освен ако Народното събрание не въведат някаква точка, която да не разрешат да си представим документите пред съда и да искаме тези документи да бъдат, да се върнем земята, да се върнем имущество. Моята свекърва притежаваше земя от баща си, над 300 декара земя, но и върнаха 206 декара. На тази земя съм единствен наследник. Заведах дело, казаха, ще върнем 600 декара, спадам ти третина, не знам с какво. Добре, съгласих се, само да имам земя. Обаче не ми я върнаха. От съда казаха, върнах ми я на наследниците. Аз съм единствен наследник, на кого я върнах ти? По земля напиши, няма заявена и възстановена земя. Как може да не знаете на кого е земята сега? Ами да ви кажа честно, ако отидем в, примерно в областна служба земеделие и поискаме, нали, да ни бъде дадена информация, лично моята земя по място възстановена ли е на някого или е влязла в държавен или в общински поземлен фонд, областните служби и общинските служби по земеделие отказват да дадат тази информация без никакъв мотив. Най-интересното в цялата ситуация е, че вероизповеданията, макар и, нали, една институция, на която всеки трябва да се прекланя, защото вярата в нашето време, в днешно време е важно нещо, но на тях, предвид не знам какви обстоятелства, им беше удължаван многократно срока за възстановяване на техните собствености, които са отнети след 45-та година. Като последно 2009-та година, 2015 година им беше дадена изцяло възможността с закон, нали, да могат да си възстановят всичко, за което претендират. Аз твърдя, предвид факта, че те като институция, ние като физически лица, юридическите лица, като вземете, че пред закона имаме еднаква тежест, това тяхно преимущество, което беше дадено след 2007 година, си е жива форма на дискриминация. Ще се даде, да се даде някаква възможност в много кратък срок за корекции, но ми се струва, че повече от компенсаторни плащания, компенсационни бонове няма да има възможност, за да не се достига до ситуация, в които цели планове за меразделение да се атакуват, отново да се правят, отново да има вълвод за всички останали собственици. Това е единствената възможност, която може да се реализира. Уважаеми зрители, в окръг Нью-Йорк в щатите назрява нов скандален процес, свързан с видни български банкери, бизнесмени, депутати и така нататък. На мушката, така да се каже, са мажоритарните собственици на Първа инвестиционна банка, Делян Пеевски и ред други хора. В основата на този се е варненския адвокат господин Томов. Най-подробно темата беше дискутирана преди 2 дни, в честно казано, при Люба Колеч. Вижте сега за един фрагмент от казаното от адвокат Томов, след което ще чуем една друга позиция, това е позицията на адвокат Мартин Апостолов, който е свидетел по делото КТБ, който е бил в ръководното тяло на едно от най-скандалните дружества, фирми, образувани от Цветан Василев. Става дума за ТЦ ИМЕ, с други думи технологичен център, институт по микроелектроника, институт, който е разполагал с активи за близо 1 милиард лева. Каква му е съдбата, ще разберем в една втора част от излъчването. Нека си първо да видим това фрагмента. В случай трябва да разглеждаме исковата молба, предявена с основанията на закона РИКО, като задължение, не като
правна възможност. Задължение е да се предприемат абсолютно всички действия, които са позволени според федералните закони, в случая говорим за закона Рико, за да се възстановят парите, които се дължат към Aerologistic Limited, неговия синдик в Съединените щати, от тези трети лица, които са причинили или които са се възползвали от ограбването на банковите сметки, които са били в корпоративна търговска банка. Това са 4 на брой банкови сметки. Уважаеми зрители, името на адвокат Мартин Апостолов нашме в средата на февруари, когато той заедно с още двама свидетели по делото КТБ беше арестуван, след което на първа инстанция специализирания съд реши, че той трябва да остави в ареста. Обвинението беше за пране на пари. След седмица престоя в ареста, на втора и последна инстанция специализирания апелативен съд реши, че той трябва да бъде пуснат от ареста, за разлика от другите двама, които останаха там. Но условието е, че той трябва да плати гаранция от 100 000 лева. Така че това е ситуацията с него за момента. Той миналата седмица беше пуснат от ареста след едноседмичния престой там и дава първото си телевизионно интервю именно на вас, зрителите на нашата телевизия Евроком. Господин Апостолов, по понятни причини, ще първият въпрос ще бъде как е в ареста, защото нали, всеки трябва да е, както е тръгнало, всеки човек трябва да, особено да, с тия да наши готов, адвокати и журналисти. Да, готов, че може да му се случи, особено за адвокати, особено за адвокати, които се занимават с наказателно право, защото по презумпция те се занимават с хора, на които е повдигнато обвинение, mm-hmm. т.е. не, няма презумпция за невинност, а презумпция, че тези хора са виновни. И парите, които адвокатите получават от тях като хонорар, са пари, придобити от престъпна дейност. Съответно, всеки хонорар, който те получат, представлява пране на пари и могат да се окажат в положението, което се оказах и аз. Т.е. да бъдат арестувани за пране на пари, поради това, че са получили хонорар от свой клиент. Само, че не ми отговорихте на въпроса. Как е в ареста? Какво ни чака, всички тия, където сме така с единия крак? Какво ни чака? Мисля, че покрай госпожа Иванчева се дадаха доста кадри от ареста. В интересът на истината, наживо е по-зловещо, отколкото по телевизията. Не се вижда цялата мръсоция. Отвратителните условия, при които са поставени хората там, които пребивават, да кажем, не живеят, но пребивават там. Малко помещение от порядъка на 15 квадратни метра, в които има 4 човека. Не може да станеш и да се разходиш в килията, просто защото няма място. Ние се редувахме, тримата се лежат на леглото, един се разхожда, прави 3-4 стъпки, така през 15-20 минути. Това е това, което може да направиш като движение. Разбира се, има една така наречената разходка, която се извършва на покрива на ареста. Помещението, в което може да се разхождаме, е пък около 20-30 квадрата, но там се събират по 10 човек. Тоест пак не можеш да се разходиш, се раздвижиш по никакъв начин. И така, не е приятно. Не е приятно. То си е направил кошмарно, както го описвате. Кошмарно е, особено човек, когато така преживее 10-15 дена, го усеща на гърба си, а има нали, хора, които изкарват и по 4, 6, 8 месеца в тези условия, при това без да са осъдени. Може да стоят 8 месеца, след това съда да ги оправда и да каже, че нямат никаква вина и техния живот на практика е намален с 8 месеца. Добре, и сега стигаме до това, какво се състои конкретно обвинението за пране на пари? Спрямо мене обвинението се състои в това, че съм
че са ми платени 50 000 евро от Цветан Василев. Това е което пише в документите на прокуратурата. Само това. Само толкова пише. И то говорим доколкото знам 2013 година. 2013 година, август месец, Цветан Василев е решил да ми плати 50 000 евро и това, които пари аз съм знаел или е трябвало да зная, че те са придобити от престъпна дейност. Това е поредното такова идиотско вине. То не е абсурдно, то е идиотско вине. Да, мисля, че доста хора, може би близо 15 на човека има с такива обвинения, поне доколкото ми е известно на мен, с подобни обвинения, че през годините 12-13 са получавали пари и след това са обвинени за това, че по същото, когато пари. Цветан Цветанов го е награждавал за банкер на годината и така нататък, най-добра да. Банка и така нататък. Да, и преди това, и след... нали, той не е цедент, но само 2013 година награждаван. Той е награждаван и преди това. Банката е обявявана за банка на годината. Дори ако си спомняте, когато затвориха банката юни месец 2014 година, Искров каза, че банката не е в несъстоятелност. Тя е една много добра банка. И то предния ден. И точно така, да. Имаше пресконференция с цялото ръководство на БНБ. Всички казаха, че всичко е наред с банката. Проблемите са инцидентни. И нямаше така, нямаше индикация от страна на държавните институции, че има нещо наредно в банката. До последно те говореха, че това е изключително стабилна банката. Точно така, нали, няколко седмици по-рано или може би дни дори по-рано бяха дали разрешение за покупка на друга банка, на банка Виктория. Като аз не знам точно каква е процедурата, но вероятно за да създаде такова разрешение се събира информация от ДАНС, от Комисия финансов надзор, от всички държавни институции, които са призвани, нали, да следят за така, спазване на финансовата дисциплина, законодателство в страната, за да дадат разрешение за покупката. Очевидно всичко е било нормално. И изведнъж се оказва, че няколко човека, между които съм и аз, е трябвало да знаем какво се случва в тази банка 2013-та, въпреки така, общото звучение в общественото пространство, че всичко е наред. И то от най-официалните и отговорни за това нещо, да. Органи от Централната банка. Да, които притежават и правомощия да правят проверки. Нали? Не само да не само са призвани да следят за законността и реда, но те имат съответните права, които могат да използват, за да проверяват данните, информацията, цялата дейност на банката. Вашето обяснение защо ви арестувах? И заедно с другите двама. Били куриери, другите двама били куриери на Цветан Василев. Не мога да кажа специално за тях дали са куриери, какви са, нали... Тези хора най-добре сами могат да кажат. Едва ли са куриери, поне доколкото познавам. Моето обяснение е, че очевидно се касае за около 110 000 евро, които са изчезнали от касата на Цветан Василев. Така твърдят свидетелите и прокуратурата се позовава на тези свидетелски показания. Ако това е действително е така, някой ги е откраднал тези 110 000 евро. Този някой, за мен е свидетеля Бисер Лазов, въз основа на чието показание беше повдигнато на мен обвинението. Защото той е човекът, който има достъп до касата на Василев, и за да фалшифицира всички тези документи, въз основа на които се гради обвинението, и за да даде фалшиви показания, очевидно нещо го е мотивирало. Единственото обяснение за мен е, че липса на тези 110 000 евро, той по някакъв начин трябва да ги оправдае и приписва тази липса на
мене и на другите двама задържани. Мисли да кажете, че 50 000 евро не сте получавал? Не съм получавал, разбира се. Аз пък мислиш, че сте получавал заради адвокатски услуги? Или? Не, не съм ги получавал. Нито аз съм получавал тези 50 000 евро, нито другите двама са получавали тези 30 000 два пъти по 30 000 евро. Няма такова нещо. Доколкото знам, не от вас, от друг човек, че Бисер Лазов е представил пред прокуратурата имейл с бордера. Да, да. Което е... Точно така. Той го е представил, но просто той не е... Той е забравил, че 2015 година представя на прокуратурата флашка с всичките имейли, които е получавал за периода от 2011 до 2014 година. Цялата си електронна поща е била в тази флашка. И там, в флашката, този имейл, който той твърди, че е получавал от мене, не фигурира. Изведнъж 2019 година той носи на хартия един имейл с едно писмо до него, което той твърди, че е изходящо от мен, към който имейл са прикрепени тези платежни, по-скоро разписки за получаване на суми. Много лесно може да се провери всичко това, ако се направи една експертиза и се установи има ли такъв имейл изпращан от мене и получаване на такъв имейл от него. Елементарно е за установяване, за проверка. Само, че няма никаква елементарна проверка, има арест 10 дни в Калуша. Да, значи обясненията му мислят, че даване 12 и 13 февруари и на 15 февруари ни арестуват тримата. И то става дума за 2019 година, за неща станали преди 6 години. Точно така. Точно така. И тази флашка се намира в прокуратурата. Просто трябваше... Аз на заседанието се обърнах към съда. Извадете флашката. На заседанието по мярката за неотклонение. Точно така. На мярката по неотклонение обърнах към съда. Помоля ги да представят флашката, да се включи в... да я включат в компютъра, да се отвори, да се види има ли такъв имейл. Ако това беше направено, той не отнема повече от 5 минути работа. Вярвам, че съда може да работи с компютър, флашка, мушка. Предполагам, че това е направено още на първото заседание, на първа инстанция. Кое да е направено? Вашето искане за проверка на флашка? Не, лично тогава все още аз не познах всичките документи. Ага. Защото когато ни предявиха обвиненията, поискахме от следователя да се запознаем с материалите. Да. Това е право на всеки обвиняем. Какви доказателства има срещу вас? Да. Но тогава ни отказаха да се запознаем. Не ни дадоха нито на мене, нито на адвоката, нито на останалите двама обвиняеми и на техните адвокати. Просто ние отидахме на делото, без да сме подготвени и да знаем какво точно... Това не е ли противозаконно? Абсолютно противозаконно. Дори в протокола, в който се предявява обвинението, е записано правата на обвиняеми. Там пише, че той има право да се запознае с материалите, с които, въз основа на които се гради обвинението. Но на нас следователя излично ни каза, няма да ви даваме сега да се запознаете с материали. Мотив? Няма мотив. Той не е дължен да, очевидно да се мотивира пред човека, който го водят с белезници пред него и е стоял една вечер в ареста. И кога се запознахте с... Непосредствено преди заседанието се запознахме с първото заседание с документите, но документите представляват може би около 10 тома с огромно количество папки в тях. Ние ехме около може би 2 часа да прегледаме всичко това. Разбира се, за това време няма как да се запознаем много внимателно с всичко и само избирателно гледахме какво има, какви доказателства са събрани. Едва по-късно моят адвокат, вече когато имаше повече време, провери документите и тогава се установи всичко това, за което ви разказвам. Следващия петък очаквайте втората част от интервюто с адвоката Апостолов. За пръв път човек отвътре
на бизнеса на КТБ, изговаря неща, които поне аз чувам за първ път. И става ясно как е функционирала според едни просперираща банка КТБ, според други много успешно инвестиращата банка КТБ, според трети пирамидата КТБ. Ще чуем наистина невероятни неща, но всичко това само след седмица, а след секунди пък е спортното шоу на седмиците.